22 години след последното издание на финала в турнира за носителите на национални купи. Футболните фенове, отново имаме щастието да се насладим на три европейски финала в края на сезона. Вече видяхме триумфа Найнтрак Франкфурт в Лига Европа, сега е дварет на финала в Лига на конференциите в вечерта на 25 май. В Албанската столица Тирана съперници са Рома и Феенорт. Два отбора, чието съперничество струми се е идеалната реклама за първото издание на Лига на конференциите. Два клуба са славна история, но един от тях от доста дълго време има нещо, което другия преследва вече близо 100 години. Подбрали сме ви десете най-любопитни факта около решителния сблъсък за трофея в Лига на конференциите или иначе казано всичко, което трябва да знаете за срещата, за да може да седнете в сряда вечер и да и се насладите с нужните познания, дали с близки, с приятели, с познати или сами, но да сте подготвени като знания за двубоя и да го гледате с огромен кеф. Нека започваме на Борда Гейм. Здравейте, аз съм Ники, вие гледате канала Board the Game. Благодарим ви, че сте с нас, както винаги. Тези от вас, които изгледат до край нашата своеобразна класация, трябва да знаят, че ще получат и още един бонус, като наши очаквания за това, което предстои в двобоя между Рома и Фенорд. Започваме обаче по точките. Отново ви съм изписал дъската, пак тя кое неща едва съм ги събрал, уж внимавах, преценявах пространство, разстояние и така нататък. Накрая не ми се получи чак толкова добре, но се надявам, че дори да не виждате моя кръснопис и съответно всичко, което а, съм написал, се пак ще го разберете от моите думи. Аз ще ви разказвам за абсолютно всичко, като това кой какви трофеи е спечелил, какво е направил и изобщо най-любопитните неща, наистина, които ви трябват. От там на не ви е нужно да се подготвяте по никакъв друг начин, освен да видите съставите преди началото на матча, но до тогава има време. Започваме с 10-та точка. Бързо ще мина през защото това ми е най-болезнената тема. Признавам си, финалът е в Тирана. Поздравления за албанците, арена Комбетаре стадион построен между 2016 и 2019 година на мястото на стария национален стадион Кемал Стафа за над 22 000 зрители. Има места по трибуните, откриването беше през 2019 година, а пък сумата, която беше похарчена за изграждането на този великолепен стадион, може да видите снимки в интернет. Разбира се, 85 милиона евро. Сега ще кажете браво ево на албанците, само че мен ми е болезнено, наистина казвам ви. От моя гледна точка унизително и за нас, че вече имаше европейски финали в Албания, в Скопие, в Румъния, къде ли не, около нас нямаше европейски финали. Връщам се около 20 години назад, още като бях буквално дете, тинейджър, с приятели се шегувахме. Да, бе, някой ден ще дойде европейски финал в България. Няма как да се случи. Тогава европейските финали се играеха само в Западна Европа, в големите държави, разбира се, е много мощни като економики, но сега вече тази шега изобщо не въжи. Не можем да се шегуваме с подобно нещо. Явно, че има хора, които около нас в региона, дори в по-малки държави, правят нужното, работят и успяват да привличат европейски финали на едни страхотни модерни стадиони. Уви, у нас това не се случва. И понеже сега ще кажете, ама да, то финансирането, държавата и така нататък, Почакайте, само ви казвам, че голяма част от финансирането за стадиона в Тирана, за събарянето на стария стадион и изграждането на новия, е осигурено именно от програма на УЕФА, която доколкото спомням се казва Хетрик, нещо подобно. Именно чрез тази програма УЕФА помага на Албания, изграждате този стадион и сега там има европейски финал и то първи в лига на конференция, т.е. той винаги ще се помни. Радост за всички хора в Албания, най-вероятно особено за футболните фенове, страхотен подем за економиката в Албанската столица и за страната, тъй като ще има страшно много фенове и на Рома и на Фенорд. Изобщо всичко е перфектно. Държавата работи заедно с хората, които управляват футбола и се мисли в една и съща посока. Тя за прогрес. Уви, у нас нещата не се случат точно по този начин. Мислех да направя и цяло видео за това, че явно България просто не иска такъв европейски финал, а не, че не може да го има. Но това е съвсем друга тема и не искам наистина да се превръщам в хейтър точно в това видео. Така че това трябва да знаете за финала. Факт е, че стадиона не е много голям, феновете на двата отбора доста мрънкат, тъй като капацитетът е само 22 500 зрители. Като стигаме до 9-та точка, а, бяха дадени по 3000 билета и на двата клуба, т.е. директно за техните привърженици, което сами разбирате за Рома и Фенор. Това са институции с стотици хиляди фенове по света, пък дори и само в Италия, в Рим или в Роттердам, в Нидерландия. 3000 билета са нищо, а пък 10 000 билета бяха пуснати в свободна продажба. Там обаче феновете на Рома се оказаха големи хакери, много бързи цъкаки с мишката и с клавиатурата и са успели да изкупят по-голямата част от билетите в свободна продажба. Там обаче идва уловката, че все пак ще бъдат умешани тези фенове на Рома с привърженици на Фенорд. Те ще бъдат не точно в секторите, в които ще бъдат настанени всички хора, които пък са попаднали в тази квота от 3000 билета. Веднага се сещам, че Рома осигури на около 160 човека, доколкото си спомням, може би 161 беше точната бройка които пътуваха за онова ужасяващо гостуване в Норвегия. Не само, че беше много студено и със сигурност си е било студено, аз не съм бил, но за хората е било студено, но те се смразили от резултата 1 на 6 срещу Бурил в груповата фаза. Така че тези хора имат гарантирани билети. Разбира се, въпрос е кой се е възползвал от тях, но предвид, че Рома няма много европейски финали в историята, за това ще стане дума след малко, си заслужава да се гледа такъв матч. А, така че това е съотношението като билетите, но да, пак се остава въпроса. Хубаво е в Тирана, в Албания, но в Лига на конференциите се вижда още от първи сезон, че играят достатъчно. Големи грандове, които имат страшно много фенове, явно за следващите сезони трябва да се помисли все пак да се избират и по-големи стадиони. От друга страна, пък в Тирана може би не искат да се занимават с десетки хиляди привърженици, които идват за срещата и може би и това е целта на УЕФА в крайна сметка, но ясно е, популяризация на футбола имат си своите доводи от Европейската централа, но за такъв матч някакси спокойно можеше да се напълни и 60-80 хиляди стадиони пак щеше да е супер толкова около билетите. Продължавам с 8-ма точка, ако си я открия, трябва да се обърна на тази страна. А, преминаваме в графата на Феенорд, помешал съм ги нещата, но ще ви насочвам. Под 8 точка в нашата мини-класация е дългия сезон на Фейенорд и двата отбора също си играят вече много мачове в Лига на конференциите. Феенорд започна още от втория квалификационен кръг, т.е. финалът ще бъде 19-ти двубой, само в надпреварата. Това си е половин първенство за Фейенорд три кръга трябваше да преминат в квалификациите. Играчите на Гранда от Роттердам справиха се и след това съответно продължиха по страхотен начин от груповата фаза нататък. Рома пък започна срещу Трабзон Спор в плейофния кръг от квалификационната фаза. Отстрани вече настоящия шампион на Турция. Това е друга история, която се надявам да ви разкажа скоро за Трабзон Спор, за тази феноменална еуфория, предизвикала феновете да излязат по улиците стотици хиляди и така нататък. Друга тема. Та Рома с 14 мача до момента и двата отбора спечелиха групите си. Написал съм го, защото имате преди, ако не се беше тогава трябваше да играят още един допълнителен кръг в елиминациите и мачовете им ще да бъдат още повече. Но поне те се справиха в груповата фаза, завършиха на първо място, но и двата тима с много мачове, т.е. вече достатъчен опит само през този сезон. А, ясно, че напрежението около финала е единствено по рода си уникално, но си мисля, че а, точно тези много двубой ще помогнат и на играчите да бъдат по-спокойни. Вече си играли достатъчно европейски битки през този сезон. Продължаваме. Седма точка някъде от тази страна беше точно така. На седмо място. Саме поставили това, че Рома е перфектен срещу нидерландци в историята си. Има 4 елиминационни сблъсъка. Говорим не за мачове по един отделно, говорим за елиминационни сблъсъци и в 4-те Рома продължава напред. През този сезон го направи на четвъртфиналите срещу Витес. Победа с 3 на 2 в Лига на конференците. Миналата година на четвъртфиналите в Лига Европа победа срещу Аякс. През 2015 се връщаме до единствения до сега сблъсък на Рома с Фейнорд в Лига Европа на 16-ти на финалната фаза. И не е, че казвам в фазата на най-добрите 32 има Първи кръг от елиминациите по много начини може да се нарече. Фейнорд тогава беше надигран с 3 на 2 от вълците. Така че Рома такава гледна точка има някакво предимство, но за този финал то разбира се няма особено значение. И трябва да се върнем чак до 1969, година, Тогава в турнира за кънака, във втория кръг ПСВН е отстранен от Рома. Тоест, веднага ще ви направя впечатление, че Рома има успехи срещу трите големи нидерландски гранда Аякс, ПСВ и Фенорд. Знам, че може би за някои от по-младите ни зрители, които а, гледат футбол, да кажем, в последните десетина години, Фенорд изглежда като просто един отбор, който дразни ПСВ и Аякс, но нека не забравяме, че това е отбор със купа на европейските шампиони. Фенорд е един от големите европейски грандове, не само в Нидерландия. В никакъв случай не бива да го забравяме, затова има тази. Френетична, потрясаващо феноменална подкрепа от феновете си, особено в домакинските мачове. Така ще бъде и в финала, не бива да имате съмнение. Бързам към. Шестата ни позиция. Тя е свързана с това, че Фейенорд от 12-те си мача в основната част на турнира Лига на конференциите няма нито една загуба. 8 победи, 4 равенства и нито едно поражение. И разбира се, идеалният вариант да стигнеш до трофея в един такъв турнир е да го направиш без да си допуснал загуба. Тогава убеждаваш всички, че просто ти трябва да бъдеш шампиона, да видим дали Фейенорд ще го направи, да видим съответно и какво сме подготвили в нашата челна петица на тази класация преди финала в Лига на конференциите. Продължаваме. Под номер 5. Обръщаме внимание на това, че двата отбора са най-резултатните в турнира. Много хора ще си кажат, те са изграли толкова много мачове. Логично е. Да, и това е така, но въпреки това и Рома и Фенорд карват посредно над два гола на матч, което изглежда впечатляващо и предпоставките за резултатен финал са на лице. Факт е, Рома с Жозе Морино, той е майстор на финалите, но и за това след малко. Да, все пак да обърнем внимание на цифрите. 28 гола за Фенорд до момента, в рамките на 12 мача. Говорим за основната част на турнира, не за абсолютно всички мачове. И Рома с 27 попадения, достатъчно много голове, зрелище в атака, достатъчно класни нападатели в двата състава. Да се надяваме, че точно какъв ще бъде мача с повече попадения? Ай като погледнете резултатите на Фенорд и полуфиналите с Олимпик Марсилия и едни други мачове по-рано през сезона, Фенор просто си е гаранция за голвозрелище И не вярвам, че точно сега а, отбора от Роттердам ще изневри на своята стратегия, на своята философия, която ни показва през целия сезон. Затова е толкова впечатляващ за наблюдаване. Сигурен съм за много хора, не само заради своите привържени. Сега трябва някъде да си открия четвъртата точка. Кой ще бъде голмайстор директно от пета от има на четвърта? Затова съм поставил точно тези две позиции на дъската с Синцвят, кой ще бъде голмайстор, тъй като имаме и директна конфронтация между Тами и Авраам, реализирал 9 гола до момента в турнира, един от основните лидери на Рома, основна причина Рома да напредне толкова в надпреварата, вкара важни голове, включително и в елиминационната фаза, докато от другата страна е Сирил Десерс, който пък има 10 попадения, а то е име, което все още набира популярност, но особено ако се разпише в финала, бъдете сигурни, че все повече скаути на големи европейски грани, защото Фейнорт. Да, европейски грант, но все пак не може да се мери с най-най-силните -най в Европа а, към момента. И съответно много скаути ще си набележат Сирио Десерси, и ще искат евентуално да го привлекат. Така че имаме битка на най-резултатните отбори и съответно на най-добрите голмайстори в турнира. Също а, страхотни сюжетни линии, които да следим. Продължаваме вече с най-любопитните факти в топ 3, като те са свързани с историята. На мен историята си ми е любима тема. Много хора казват какво значение има нещо, като се случи преди 40 години. Има си значение, защото то остава в съзнанието на феновете. Често забравяме, че по трибуните има 5-6 поколения. Привърженици. Има възрастни хора на 70, 80, вероятно и повече години, има деца на 5, 10, 15 години. Тези моменти се предават в историята през хората от уста на уста и те влияят на края на футболистите. Това е обяснението защо понякога, а, м, примерно да кажем, Бенфика, отбор, който вече толкова дълги години не може да спечели европейски трофей, губи финал след финал, когато играе такъв в Европа. Това цялото напрежение се трупа през годините именно от разговорите между хората от медиите, от припомнянето на историята. Така че тя си има своето значение, запомнете го. Финалите на Рома те са само два в 95 годишната история на вълците. Съвсем скоро Рома ще навърши 95 година, клуба е основан на 7 юни 1927 година, сега веднага всеки ще си каже, ами много подобаващо ще бъде Рома да подари а, като подарък за рожденият си ден на своите страхотни тифози, първи европейски трофей в историята. И веднага ще обърна внимание тук на това, което съм написал най-долу на дъската. Още повече, като вземем съперничеството с Лацио предвид. Римските роли имат Кънъка през 99 година в последния сезон на Унази на Превара. Сякаш сега ще бъде много интересно, любопитно, подобаващо, логично, дори в някаква степен, ако пак точно Рома е отбора, който при възстановяването на три европейски турнира от страна на УЕФА успее да спечели точно третия такъв и съответно Суперкупа на Европа за Лацио също през 1999 година. Тоест, в съперничеството Лацио може да се хвали с това, че има европейски трофей. Рома няма, макар да има финал за Купата на европейските шампиони през 1984 година. Той е прочуд за много хора, няма да прекалявам с обясненията. На Олимпико, съперник и Ливърпул, един на един в редовото време, при Дуспите, 3 на 4 и Ливърпул триумфира, а пък всички на Олимпико фенове на Рома са разочаровани, разплакани, голяма мъка, скръп и така нататък, но Рома разбира се продължава и 7 години по-късно, през 1991-а, се изправя срещу своя един от големите съперници в Италия. Рома и Интер са част от така наречените 7 сестри на италянския футбол, не избраем останалите отбори, знаете ги. Грандовете в турнира за купата на УЕФА, след два мача, доколкото си спомням по памет, Интер успява да спечели трофея с 2 на 1. Тоест Рома, колкото и славен клуб да е, институция, представител на италянската столица, на Вечния град, отбор с страхотни привърженици. В случай изобщо не намесвам Лацио, някой да не каже сега да не преувеличаваме. В случая говорим за Рома, като има тема за Лацио и нещо си обсъждаме и по същия начин ще говоря величайки римските орли, тъй като аз нямам никакви предпочитания в тази конфронтация. Та Рома, въпреки тези 95 години, няма европейски трофей, някакси не отива това на подобен клуб и затова аз лично си мисля, че Рома ще успее да стигне до трофея този път и разбира се и заради Жозе Маориньо. Затова на второ място в нашата класация сме поставили перфектните европейски финали на Жозе Моринио. Тук трудно се вижда, знам, обаче аз ще ви кажа, че Жозе Моринио има Шампионска лига спорта през 2004 година и с Интер през 2010, Купа на Уефа спорта през 2003, Лига Европа с малци турец през 2017 година. Има един финал загубен за Суперкупа на Европа, но финалите за Суперкупата на Европа не се водят големи европейски финали. Все пак най-големите, най-престижните са тези в турнирите, които продължават през целия сезон. Така че Моринио е 4-4 и сега ще опита да продължи перфектната си серия с пет и спечелен европейски финал. И нещо друго, което мен ме навежда на мисълта, че този път историята би трябвало да се обърне, са безупречните европейски финали на Фенор. Върнете внимание. Три победи от три мача до сега в историята на клуба. Купа на европейските шампиони срещу Селтик, мисля, че беше след продължения с 2 на 1 на финала през 1970 година. През 1974-та купа на Лефа срещу Тотнам победа с 4 на 2. 2002 признавам, спомням си този матч, гледах го с огромен кеф преди вече 20 години, макар и да бях хлапетия абсолютна. Купа на Лефа, Борусия Дортмунд 3 на 2 и то тогава на Декалп, Фенорд беше домакин с невероятна подкрепа и успява да трефинира. Тоест, три европейски трофея от три финала. Фенорд се справя фантастично, но може би сега е момента, в който тази статистика ще бъде нарушена и съответно тенденцията няма да бъде спасена. Кой знае обаче? Ще ми е интересно ми кажете и а, какво е вашето мнение. Това са всички 10 най-интересни факта, които ние сме подбрали. Оглеждам дъската нещо да не съм забравил, тъй като си поставях много звездички и тем подобни неща, които съответно трябваше да ми покажат, че не трябва да пропусна нещо. Мисля, че наистина абсолютно всичко съм ви споделил. Надявам се, че и това видео ви е харесало. Би трябвало да свидетели да Това са ви базовите познания. От тук на гледайки това видео, не се робете за нищо друго. Само за съставите. Час, час и 15 минути преди мача може да ги откриете на много места. Но разбира се, сега веднага ще кажете, аз за това ли сега до края на видеото, ти ми обеща бонус, още нещо във видеото. Точно така, за това останете с нас още няколко минути. До тук с фактите. Сега да видим как ще изглежда Рома в финала или поне какви са очакванията. И така, искам съвсем набързо да ви покажа как би трябвало да изглежда състава на Рома в финал, ако разбира се Маурино не прави някакви изненади тактически, стратегически, не даде шанс на някого и не иска да изненада съперника. И започваме с Руи Патрисио на вратата. Не съм чертал... А... И поле, съответно, тъй като а, мисля, че тя да загубя прекалено много време. Започваме с Патрисио, той е ясен. Оттам насетне тримата в центъра на защитата. А, Джан Лука Манчини трябва да започне в дясно, в средата. Разбира се, трябва да е стената Крис Молинг. Той вече няма проблем с контузии, играе изключително стабилно. Напоследък за Рома и другото уязвимо звено е Роджер и Баниес в отбраната. Тоест, Манчин и Баниес могат да бъдат страхотни защитници, обаче, общо взето, когато си поискат, ако са сериозни, в отношението си, ако са концентрирани, двамата могат да бъдат страхотно допълнение на Крис Мони. Продължаваме с дясното крило, където би трябвало да бъде Карсдорп. Сега ще придържам да скарта, тъй като се клати много. Сега тук има възможността в развитие на матча да бъде или Залевски, ако приемем, че Залевски е, тук хубаво е да напише и зато както трябва. Залевски прави фантастичен сезон. Младока, сега да видим, трябва да се докаже и в финала, но мисля, че ще го направи и разполага с нужния характер. В даден момент Залевски може да дойде от сам на това крило или пък спинацола да бъде тук и съответно Залевски да бъде... А... Залевски, ако бъде прехвърлен тук, спинацола ще мине от тази страна. Това са опциите за промени по фланговете, но спинацола все още не е в такова състояние, че да може да играе в толкова важен матч в средата на терена. На терена би трябвало да имаме... Серджо Оливейра, който от се Пресин от Порто е важен футболист за Маориньо и съответно Брайан Кристанте. Сигурен съм, че не пиша чак толкова добре и съответно не всичко изглежда много добре позиционирано, но общо взето ще схванете идеята. Искам наистина това да бъде бонус във видеото и да бъде много бързо. Така ме Брайан Кристанте. Поставяме въпросителна на Верету, който също може да участва в мача, го граждан, също може да бъде част тук от състава и то в развитие на двубоя да се включи. В предни позиции няма какво толкова да ни изненада. Там я е Ибрахам като нападател. тук някаква опция се явява и Шумородов в развитие на двубоя, ако е нужен на Мауриньо, подкрепян съответно от капитана Пелегрини. В нападение Пелеграй много полезен, разбира се, и при връщането си в защита. И за него от другата страна, ако е възстановен от наскоро получената мускулна травма, все още не е ясно какво е на положението с за затова ще напиша неговото име тук. Дали ще бъде възстановен все пак за финала, каквито бяха надеждите и на Арменца, и на Жозе Мауриньо. Имаме други хора, като а, Стефан Ел Елшарауи, малкия фараон, или пак Афена Гиан, младока, шуморолов ви казах също е опция Карлес Пелес. Напоследък се справя страхотно това, са опциите пред Мауриньо за развитието на двубоя. Но внимавайте си играта на Дзаньоло, особено при контратака, винаги се изтегля към фланговете, търси пространства директно там, за да получи топката на контратака. Когато съперника се изнесе в половината на Рома Пелегрини е страхотен напоследък и при играта си в защита, когато се налага се връща дори в отбранителната линия а, и се справя много добре, много близо седят футболистите на Рома един до друг в отбрана, а, така са компактни, не позволяват много шансове на съперника за разиграване на топката и разбира се там и Ебрахам пък е вече достатъчно доказан голмайстор, може да не е най-зрелищно, може да не е любимец на много хора, но а, той вкарва достатъчно голове за Рома, вече има а, над 25 за този сезон във всички турнири. Така приключваме с днешното видео, надявам се, че и това ви било полезно. Общо да очаквате от състава на Рома. Не говоря за Фенор, тъй като те първа ще ми се наложи да се опознавам с състава на, на нидерландския тим и това каква ще бъде неговата а, идея в мача, как ще играе, как ще бъдат позиционирани играчите, но тъй като все още нямам тези познания, няма да ви лева някакви глупости, да ви занимавам с тъпоти и буквално. След като а, не сме наясно точно какво да очакваме, няма нужда и да ви го казваме, просто с идеята да направим още някои друга минута в видеото. Така се разделяме, споделете ни вашите очаквания за финала, какво ви направи впечатление, хареса ли ви видеото, а, нещо друго, може би, което пък вие сте забелязали като любопитен факт и искате да добавите всичко, ще очакваме в коментарите, ще бъдем много благодарни, ако харесате видеото, ако искате не го харесате, може и съответно да не ви е харесало, пак може да го отбележите. Ако станете нашите абонати, ще бъдете грандиозни и а, съответно бъдете с нас следващия път на Board the Game и се насладете на матча. Чао!